две сенки цяла нощ танцуват, а сцената е бялата стена. Стрелките на часовника рисуват пътеката към светлата страна. От светната страна на битието, от светлата страна на любовта, да бъдем, се опитваме и ето, танцуваме танго с радостта. Тангото страстно в сената ни води на любовта, от светлата страна да вдигнем тост, вълшебство е живота, дотано да изпием радостта. Танцувай с мен тангото на живота, подай ръка, вълшебство е това, да тръгнем с теб сега в една посока към светлата страна на любовта. Да тръгнем с теб сега в една посока към светлата страна на любовта. Браво! И се чувствам неприятно да посрещам в компанията на нежния глас на поп-музиката, Нели Рангело, и световно известен цигулар Веско Ешкенази, който вече в нашото студио. Здравейте! Ай, че сте премиера! Айде, мерси! И добре, вие сега наистина за първи път го гледахте. Ние за първи път, и аз се питам къде са уния кадри с... Има боди, чорпогашни. Това има страшни неща. Както каза Нели за нашите зрители, може би да са чули, каза, я да видя сега, защо трябваше да оставам по боди? Да предупредим, че аз не съм бил по боди. Ти не, ти си бил по цигулка. Ти си бил само по О, не, моля ти се. И искам да ти кажа, Саше, да? Че сякаш цял живот сме се познавали с Веско. Да. Първо аз започнах с моето чувство за хумор, защото не знаех докъде той може да стигне. Но, записвайки и режисьора вика, Веско, ти по-назад. И аз викам, как така, Веско по-назад? Веско до мене. Как до тебе? Веско по-назад ти. Не, викам, да. Веско до мене. Близко. И аз почвам близко. Обаче Веско ми вика, като Сири, така аз съм от тук. Той, внимавай само да не удари. Да, защото тя прави такива движения, разбира се, прекрасно, много красиво. И обаче може да изфърчи една цигулка във въздуха. Моля ти се, разкажи за ония случай с диригента. Да, има такива случаи много, между другото, на сцена. Какво? Примерно диригент има един много известен случай, в който се свири концерт за цигулко Чайковски и в най-големия момент, най-кулминационния момент, той, диригента, прави едно движение такова и цигулката изсвърчва във въздух и пада по... Но тия скъпите хуйте си го. А твоите колко струваше? Няма да казвам, не. Да коментираме това. Малко. Може си купиш нещо, ако продадеш. Ти си разказал за твоята цигулка преди години и съответно за това, че е застрахована и историята и така, така още си с същата. Това е снимано с... Само малко история, не пари, малко история. Да. Помни за твоята цигулка. Цигулката е 1741 година правена. Почти набор ти е днес. От Гварнери Дел Джезу, да, една от най-хубавите му цигулки. И цигулката е минала през много ръце, така да се каже, на много големи музиканти. И през моите, аз се снимах с нея. Да, и ти я имаш в снимка, да. Така че това е една много... Да, ти казваш, с Веско все едно се познаваме едва ли не от години. Разкажете малко за вашето сприятеляване, наистина. Ама, аз мога ли да кажа? Можеш, естествено. За нова година ти ми пожела в социална мрежа дано да имаме нов проект. И аз ти отговорих, много ще ми е приятно. Да, е прекрасно, нали? И така беше. Точно така. И а вие към беше... този момент не се познавахте? Не? Значи, аз го познавам Веско, но лично не го познавам. Именно. Познавам, да, познавам го като име. Аз не я познавам цял живот. И сме приятели във Фейсбук. Да, честитим да. си там, нали, да. Празници, културно, интелигентно. Да. И просто аз си пожелах през новата година да имаме общ проект. И той каза, стига да попаднаме, нали, на нещо хубаво. Да. Защо не? Да. То пък да. Се оказа, че тангото е част от неговите любими неща, които обича да свири. После разбрах, че имало и албум само с танга. Да, да. Но... Тоест няма случайни неща. Не. Много ми е интересно, когато се видяхте вече на живо, доколко предварителните ви представи един за друг съвпаднаха с това, което на практика видяхте в човека от среща. Аз се притеснявах от него, защото си викам са... Еми аз... Сега ти този човек обиколи от цял свят, световна звезда, нали? Аз тук, нали...
Студиото го бяха проветрявали половин час, защото преди да дойде бяха го изчистили. Да не се излагаме по чужинците. А пък тя за мен е... Аз винаги съм я адмирирал винаги, когато съм слушал, още от много-много години назад. Да, като малък. Няма да го кажа. Не знаеш, че не ли има Златен Орфей? Е, знаеш. За мен тя е огромна звезда. И аз също се притеснявах пък като отидох. Да, ти пък какви бяха твоите впечатления? Наистина, също се притеснявах и така... Не знаех какво да очаквам. Бях се подготвил много добре с моята партия. Даже беше по-рано отишъл преди мен, която също винаги е точна. Да, така че това беше наистина... В това отношение си допадаме с него. Същото не мога да кажа за новите младите колеги, които закъсняват адски много. Какво значи адски много? Ами по 2-3 часа поне. В смисъл на място, на което си и ти, и те, и ти отиваш на време, те не. Да. А как си го обясняваш? Да. 2-3 часа. Искаш да кажеш, че ти си изключително точен. Ти же късняваш само по 10 минути. 2-3 часа, да, не 15 минути. Те да бяха 10 минути. А защо съм средно млад? Тя говори за съвсем млад. Може да говори, добре. Да. Винаги може и по-зле, да. Така, разказвайте за вас. Нека да кажа, ако Веско ми позволи... Всичко това нещо е като музика на песента е дело на Иван Кръстев. Един много известен и между другото ми каза специално и поздраве ти кажа, че той ти бил взел изпита по солфеж или по не знам какво някога в... Това не е вярно. Казахме го в ефир вече това. А така, добре. Чакай да разберем. Как така има хора, които твърдят, че са ти взели изпита? Той твърди, че са били съученици с него. Сега не знам. Той ми е помогнал, той ми е помогнал. Така че целувки от Иван Кръстев. Може да е бил брат ми. Брат ми е бил той. А може брат ми да. А и братовче да имам, така че... Да се ориентира тук какво се ще се случи. Да, това е гениално да излечи. Но много е интересно. Аз искам да разбера. Който е концерт майстро, не знам си какво, по целият свят. И някакъв човек му помогнал да си вземе едно от най-важните неща. Нашия композитор е пианист, диригент, симфоничен музикант. Аз не обиждам Веско с случая. Но това много ми хареса. Със сигурност съм бил аз. Не, за брат ти ставаше въпрос. И така. Между другото на Стив Джобс само тук, за да изкараме Веско от тази добра ситуация, благопости, който, знаете, създаде половината съвременен свят от компютърна гледна точка. Също в университета, той не го е завършил, защото го пусна, но много често са му помагали негови съученици да изкласи, така се каже, защото той си имал по-важни мисли. Ама не, без помощ никой не е минал, според мен. Естествено. През браво. Още нещо. Джина Дундова, авторката на нашия текст, на която също така много добра, тя е поетеса, има стихосбирки. Абе, искам да кажа, че екипа не е случайен. Не на последно място Иван Димитров, нашия режисьор на клипа. И аз мога да ви кажа, че аз съм най-уморена, Веско. Трябва да ме вземете и мен на почивка от другия път. Да, ще те сама. Защото за всичко съм се занимавала аз. Какво значи за всичко ти се занимавала? Абсолютно. Организация. Ама ти знаеш ли какво шоу беше? Аранжиментите се правят във Варна, пращат ги в София. Ние свирим, пеем тук, пращаме ги във Варна. От Варна ги пращат обратно в София, аз ги давам на Камен Танов, който им казва на еди кой си такса 80 мегахерца, 30 гигахерца и не знам какво там трябва да се оправят. Аз нищо не разбирам това. Айде, пускам обратно. Айде, добре, така, айде. Втората организация, коя беше твоя? И втората беше за клипа. Веско ми даваше само по две дати. Да. Ами, повече не дава. Не дава повече от две дати. А ти ли си организирала наистина и танцорите? Абсолютно. Ти ги намери? Де фуего, да. Страхотни, много сладки и толкова им беше неудобно да им кажа, че всъщност трябва да ги снимаме само като сенки, а не като лица. А тя знаеш колко е хубава. Ама те се видяха на някакво. Видяха се, но... Явно, че... Да, за по-силуетно. Да. Добре, сега... Сега ти давам думата на теб. На мен? Не знам какво да кажа. Има ли какво да кажа? Не, ти не си носиш цигулката със себе си, освен когато наистина ти трябва. Да. На съпругата си даваш ли да свири на твоята цигулка? Станислава, тя е виолистка по професия. Тя свири на виола и между другото не е свирила на цигулката ми до сега. Но аз имам... Не е свирила? Не. Не, тя казва, аз този инструмент няма да го пипам. Браво! Има страхопочитание. Но ние с нея сме свирили заедно. Така че не, и то не един път. Да. Вие разбрах, че сте свирили заедно вече много сериозно. Да.
сега се случи нещо за първи път във вашия съвместен живот. Вие се оженихте, Венско. Да, най-после. Айде кажи на хората. Най-после. Ау, и не си казал, не си почерпил. Да. А така ли? 11 години Венско и Станислава са заедно като гаджета. Да. И сега тази година тези хора се ожениха. На върха на пандемията февруари месец в Амстердам решихме, че е време и че е много хубаво време за нас да се оженим точно тогава. Честито. И на 26 февруари имаше един прекрасен слънчев ден изведнъж в Амстердам, посред зима. И ние отидохме на този ден, беше нашия ден. Разкажи за сватбата, как стана? Ами ние бяхме много малък кръг. Колко? Три човека? С моите, да, пет души общо. Да. С моите двама синове и с приятелката на единия. И отидохме в, как се казва, общината. Общината ни ожениха. Подписахме се, направихме си едно много хубаво събиране. Само ние, защото всичко беше затворено. Нямаше нито отворени ресторанти, нито хотели, нищо. Всичко беше затворено. Даже имам приятели, които се шегуват с мен и казват, абе ти еврейно избра най-хубавия момент много... да се ожениш. Еврейско вечерта, веднага ти спаси. Чуя, ти плати деца, вика два сандвича на едно напитки и готово. Е, така трябва да се живи човек, виждаш? Но имахме вкъщи много хубаво събиране. Имахме си и сватба на торта, всичко си беше както... Е, браво. Също, защо бяхте отлагали толкова време, предвид, че официално сте сгодени от 2012? Да, ами не знам. Никой от нас не знае. Ще кажа обаче едно нещо. Ние и двамата много пътувахме преди това. Всички тези години преди да започне тази пандемия, ние не се спирахме и даже имаше моменти, в които наистина сме се виждали за по няколко часа и след това другия заминава за някъде. Най-дълго колко сте били разделени, например? Ами, това е една шега между нас двамата с Стаси. Тя ми казва, айде, Веселине, сега ще се разделяме за 46 дена пак. Имаше един такъв момент. Сигурно се опитвате да го гледате от към позитивната му страна. Още повече е ясно, че това ви е работата, т.е. малко е неизбежно, но това не товари ли в един момент прекалено много връзката? Товари, много товари. Сега е много по-добре от тази гледна точка. За съжаление, пътуванията станаха по-малко. От една гледна точка това е негатив. Но от и ви друга... се случва и да закусвате, и да обяза, и да вечеряте. И заедно. Да, ние изкарахме. И точно това е, че като започна тази пандемия и като ни затвориха, нали, всеки от нас след това си споделихме, че се е чудил, нали, как ще бъде сега. Нали, за първи път, за първи път се трябва много дълго време да сме заедно. Опознали са ни. Добър човек ли, Станислава? Да. Но трябва да кажа, че на нас ни се отрази прекрасно и затова си оженихме. Браво, Веско. Че... много положително. Може би трябва и аз да последвам твоя пример, защото ние 25-6 години с моя Георги не сме се... А вие нямате сватба? Нямаме. И защо не го направите? Не... Ето сега е време. Казвам ти, никога не е късно. Да, аз като му казвам, искам, той не искаше. Ще дойда да ти свира, сватбения марш. Добре, обещавам ти, добре. Обаче тогава обаче трябва да направим и друго. Трябва не само сватбения марш, и тангото. Ще го изсвирим, ако трябва. Мисля, че предвид това предложение ще трябва да планираш сватба. Ето. А ти каза, първо аз не исках, а после той не искаше. Ти защо не искаше? Ами, защото не исках да се давам, бе. Аз не обичам. Аз имам един брак зад гърба си вече. И това ми действа като някакви окови. Аз обичам да летя. А това в кой етап от връзката ви с Георги беше? Ами... когато той ти е предлагал, ами, а ти си му в началото би искаше много, аз не исках. После аз му казах, пиленце, ай се жениме нещо, той ми каза, да бе, да. Малко се редувате. Си разваляме отношенията. И после Марти се роди, и порасна, децата станаха чудесно големи. Между другото, Георги има три щерки от първия си брат. А той има три дъщери от първия? Да, има даже и внуче той. И от мен има един син. Значи, въобще ние сме една италианска голяма фамилия. А сина какво прави? Ами, Марти нищо. Какво прави? Работи, блъска се. Какво работи? Ами, той се занимава собствен бизнес. Има фирма за доставки по домовете. Работи с една много известна книга. Значи, добро време оцелил сега и той. Ами, трудно му е. 3-4 години сам още деца вика не може да изплува така много, но добре. Мисля, като човек е упорит става. Твоите пораснали момчета, какви ги вършат? Свият ами, те са... не, единия пише музика и даже ми написа едно произведение за... едно прекрасно произведение, всъщност, за моя юбилейен концерт, в който още предстои да се случи на 29 октомври най-после в зала 1 на НДК. Се надявам, че тая пълна зала ще дойдат хората вече и ще могат да чуят този концерт.
Той ми написа едно произведение, специално за 50-ти ми рожден ден, което ми подари. Беше много се двумил дали да ми го подарява. Аз не знаех, че го е направил и така нататък. Какво беше твоето откровено мнение? Прекрасно е, наистина. Той пише филмова музика, на практика, в свободното си време. Иначе той е преподавател. Той преподава на деца физика, математика и биология. Той е... Какво нещо? Той, учител. Той се превърна в учител, да. А също време страшно, творец. Страшно кеф, изключително отдаден на децата. А другия ми син, по-големия, се занимава с компютри, с писане на софтуер. Той е IT специалист. Да, да. Да. Ами, благодаря ви много. За нас беше изключително приятно да си поговорим. Значи, 29 октомври, зала едно е така. Веско Ешкенази, ти имаш ли планирани дати? Аз съм в понеделник, летния театър на Слънчев бряг на 13-ти, заедно с един млад колега Йордан Марков. Така че каня всички бургазли да дойдат. И евентуално, ако след това всичко е окей, и продължаваме нататък. Разбира се, благодарим. И ще гледаме клипа. Да. Гледайте го сега, искаме да гледаме клипа. Сега си гледайте, разпокойте, да си го обсъдите. На добър час ви се пожелавам. Още веднъж за нас беше чест и удоволствие да имаме хора като вас, нали? Да не кажа. Благодаря. Гениални хора.